21 часа. Загубата на седмичната мисия ще постави на сериозно изпитание къщата през следващата седмица. Тази тема обаче все още не е на дневен ред, защото напрежението между съквартирантите не електризира атмосферата под покрива. Идеята на играта не беше да казваме кой какъв е, а да предполагаме те какво ще предположат. Да. В много от предположенията имаше ирония, имаше саможертва, имаше казахме неща, които не са верни, опитвайки се да познаем какво те ще кажат. Така че дори на последния въпрос, Колагин, ти можеш да го интерпретираш. Реших повече да не поемам те обиди. В началото реших да го направя, но сега вече се отказах. В крайна сметка, ево на всички, които поеха едно за отбора, защото след като на маса няма храна за мен. Млъкни, докато говоря. Няма да стане. Ево на всички. Не си такъв капацитет, че да мълча, когато говориш. Не си такъв капацитет. Млъквай. Не си такъв капацитет. Млъквай. Млъквай. Мерси. Стой така. Мерси на хората, които поеха едно за отбора, защото това наистина беше, в смисъл, някои хора наистина се качиха за неща, които въобще не са така. Бих казал даже 90% от хората, всички освен Колагин, който абсолютно на място се качи. Даже веднъж не се. Както винаги, Колагин е най-обиден от всички. В неговите очи той е най-недооценен и най-жертвоготовен. А за всички в къщата той си остава най-скандалния и проблемен съквартирант. И добре, защо той мисли, че е най-най-как така? Откъде? Откъде това нещо идва? Да мислиш, че си най-най и си еди какво си? Не, това е точно принципа на... Защитна реакция, ли? На защитна реакция и на самоотношение. Аз съм не... Той бил наясно със себе си. Той няма личен живот. Той няма приятели, доколкото виждам. Той познава формата на това да имаш врагове. Не, той търси във всеки враг. Да. Само, че проблема е един. Хората го виждат колко е слаб и не искат да го... Аз вярвам, че ще добре. Разбираш, жал ме е. Но на моменти ми иде да хвана и да го... Нали, като го зачеше зад врата, нали, два пъти, защото то там шамара не е да го заболи. Мисля, там отец според мен е малтретирано. Той е малтретиран. Той някъде по пътя си има някой съсъд, защото за да се сипеш един човек до тук, да стане такъв буклук, той не е роден такъв. Той е съсипан по пътя. По пътя? По пътя се сипам. Не знам, нямам идея. И другото, което е, не мисля, че тук е място да се превъзпитаваме.